Чувствам се страхотно. Пречистена и заредена. Аз съм същия. Тялото е храм, трябва да се грижим все пак за него. A few hours later. Храмът май е затворен. Храмът официално е затворен. А ти откъде поръча? От много ясно. Мирал Фудс имат 50% намаление на 3 телешки бургера до 10.8. Нямаше как да не поръчам. Аз оттам. Имат 50% намаление на XL меню, дюнер, напитка и картофки. И до 30% намаление през целия август. Тялото е храм, ама дюнер е живот.